Здравейте хора, днес ще играем ето тази игра с моя приятел Пламен. Кажи здравей, Пламко. Здрасти. Добре, така, добре, хайде да играем на тази игра в Roblox, не знам как се казва. Таблетът ми е на друг... Да, моят таблет е на друг език и затова не мога да го почита. На немски или на германски, не си спомням какъв беше. Писах го, направи го на английски. О, Барса! Не бой да влезем на Барса. Трябва да учим за жалост от другия отбор. Ама не, няма да предам Барселона. Аз няма да го предам. Пишете в коментарите... Айде! Пишете в коментарите ви за кой отбор си. За Барса или за Реал Мадрид. Пламен ела от това жълто. Няма значение. Просто играем за забава. Няма значение. Ела от жълто отбор. Играем за забава. По никой ми пасни. Карай. Пас! И че има бая добър вратар. Бах си вратаря. Както ударя. Как ни вляза? Това вляза. Не, то трябва. Играта трябва да се влезе. Бах си чипа тази игра. Щях да... What the fuck? О, супер. Бах си тъпя вратари, мами! И между другото аз отиде вкарах с главичка, ама не знам. Усей. Чакай. Айде, сега го вкарах! Сега да бия какво да биеш до спа. Как се би? Какво правят? Бах си! Ръка съм. Помощ! Искам да му вземеш да ме паснеш, ще вкарам този път за вас. Помене, учивай да вземеш. О, бах си тъпя врата, нямам маняк да я беше оставил. Чакай. Има ми най-тъпия вратар, сега гледай как ще изпусне, гледаш ли? Абе, тъп вратар, бах си тъпия вратар имаме! What the fuck? Помня, отиди се опита да я взема, какво прави толкова в нашото игрищи? Са имам и дядката ще имам. Те хора не ме слушайте колко говоря. Пламне. Нямам думи за нашия слаб вратар. Мохамед му... Такова една пръчка. Да му там да е. Край! Ай, поможе, Яци! Какво прави ти? Гол. Вземи ми пас. Копня. Пламен, аз казах. Пас, ама той не ми дава. Ама стига се управлява, просто си признай, че не си цъкнал пас. Няма да ти викам, просто признай. Пас! Браво. Чакай. Фаул. Не, да тай ба. Спани го, яре, ако Цако вкара бах си слабия вратаря му. Вземи я молата! Моля ви, вземете я! Сега ще напиша Юну. Имаме най-слабия вратар и без това ще да бия от Юну. Те иде. Юну. Бах си ноубол. Написах му, че е нуб. На кой на врата? Да. Писах му Юну. Какво?
Исках да съм от Барселона. Ляво, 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 ляво. Не, какво ти казвам? Ти мериш пака. Какво? Не, ти мериш пака. Ю, ну, я виж какво му писах. Ще чакаш. Ще чакаш. Ако трябва нашия суфлер да дойде. И гол не мога да повярвам. Ако искаш ли се друга гол? Слиза е по-забавно да видим дали ще успееш да не вкараш. Моля. То е силен, не е за... Гол. О, дойди то слабия вратар в Пламене. Как е завъртя така, ей? Да, ма много малко спасяване. Аз имам 4 пъти или няколко. Тък щях се хвърлям. Гол. И бах си копа. Аз по него искам. Да, ти си. Ух, как го мисля кое? Не, няма да можеш. Бах си тъпил. Чакай го, сега. Догони го спани. Давай, спани ги. Дайте вкарайте. О, сега то. Гол. Догони го. Не мога. Това. О, ваша спасили? Хотел да само градички. Затова. Аре, нарочно ти подадох. О, бах ти уже имам наша. Фрикик. Ох, так щях да те спомням. О! Пак ти подадох и трябва да ми благодариш. Тук вече. Аз нарочно ти подавам. Защото да виж какъв лепилшин съм. Деви, знаеш колко удара спасих? Видя ли ме, Деви, колко удара спасих? Да. Няма да вкара. Дали бе? Има си бахи условия игра на маняк. Мухамед Хара. То Мухамед слабак. Имам 676 стотинки 10 чивичка. Толкова са. Тук нарочно се дам. Boys and Girls, аз не се давам, да знаете. Но не знаете какъв лешин съм. В смисъл, този Деви може да ви потвърди какво направих. Половината играчи стрелят по няколко пъти не могат да вкарат. Алко. Искаш ли? Не, Арчо. Ало, Пламене, чай, че ми звъннаха малко и това беше друг въпрос.
Ох, не спира да звъни. Ало, сломи ли са? Да. Чай, че това Пламен само ми звъни, ма някакви манерви. Добави го, ако искаш. Не, няма го добавя. Той не ще да се записва гласа. Защото му е го качил в някакъв... Му е да го качили в някакъв сайт. Смятай. Неското. Яхмото. Айде бе, яхмо. С ти. Дали... Стая лав газови, ако искаш. Що не дойдеш направо газови? Какво ще кажеш? Да, нищо не дойде направо газови. Сега гледай, то ще мисли, гледаш ли? Рататата. Видя ли, ти са прави. Излизаш напред и заставаш пред него. Това е да си пълна врата. Какво стана? На кой викаш ко? Не викам, какво стана. Гоу! Не за малко. Гоу! Ай ти да казай. Ще има гол, щан, ще имаш гол. Всяко влезе това. Ай, няма влезе. Оф, щях да мисля гол. Бак си скамат, Фред. Браво. Пускам бързината. Добре. О, фак. Аз. Спънах твоя. Що скочи? Не знам. Гол. Держи се. Гол. Бак се крие играч имам в този отбор. Ай да ти пасни, ще има гол. Да. Ай, стреляй са отдалеч. Ай. Защо не ми се надлеги газон? Защо не ми се надлеги газон? Какво ще кажа? И сега, че имам най-крити играчи. И че пак тук ми идваш газа и аз съм не знам. О, майко, обичам да стеничке. Абе, ми то обичам стеничке. Вече то обичам стеничке. Не виждам нищо! Екстра тайм. Копня. Екстра тайм. Аре, копня, бе, маляк! Аре, бе, не ми се пречи на Мухамед. Аре, бе, Мухамед 677 989. Газа ти влиза грозен лебед. О, 677 089 газа ти влиза грозен лебед. Оха! Абе, маляк, какво правиш? Аре, бе! А те искат да има дуспите или? Да. А не, или иска той да вкара. Бак си скама джията мърсен. Какво пише то си? Кой пише? Той ми пише J1. Ко си бе? Пише му, че е путка. Напиши Мухамед пишка. Напиши Мухамед долна пишка. Фирсто шоко терен да шолото. О, да е мой. Той ми го ми го скри. Дай пак. Гейса гол, казвам ти гол. Бахилова! Ай, къде за начало? Да му спаси, ако не го спаси, сам бах си идия. Вижко. Защо ми го скрива? Бакси и гесни. Опачаме, аз не го направи, че има да успели, само го правя аз. Ако не го вкара Бакси,
Ето, я страдал. Чаках да ми подадат да вкарам. Какво? По дяволите! Ай, плamba вкарва, що се личи. Просто цъкам там на тото, какво ще да става. То се личи, че караш. То моите са и бак с слабаците. Искам да ударя гледата, но той ми позволи. Бакси и наркоманите сте. Пиш... Чай, не сте че не сте. Не са пуша на пишеска, да видиш. Мохамед. Бразил! Не ми го зачети! Бразилия учил нас. Аз учам Бразилия? То нямам място. Ти от Бразил ли си? Не. Аз учам също. Аз съм от друга. Ние има място, имаш място. Ами идва и не пука сайба от моя! Що ще загубя? Моля те, ела от моя. Идвам от Катар. Да те има ми лове! Катай бар, помни, ай ще правим всички. Его Мохамед, Сауе, Его Мохамед. Мохамед, се пас. Асис. Попам. Защо не му я взе? Няма да ме биш, гойчка, чума. Край. Браво. Вау! Ей! Дано влезе, колко да ти влезе някога малката. Като ти влезе муха да мълчи, иде малката мандрука. Ау, кажи го, бай Гошово. Ако... добре, ари, чао. Ало, Мохамед, Али, трябва да става телефона, защото то пламен е дошъл пред нас да скачаме на скокчето. Да ще накараш. Да, може да вкарай. Вкарай, стреляй! Добре, Ария, Boys Girls, нещо видео приключва с това и надявам се да ви харесва. Чао. Чао, бай.